Все ви е студено през зимата, а лятото сте плувнали в пот. И накрая сметките за електричество са до небето заради климатика през всеки сезон. Забравете за климатичните системи с пробиване и монтаж. Посрещнете в дома си Vent Air Pro. Вашето универсално решение 5 в 1 за уют и комфорт през всеки сезон. Вашият охладител през лятото, отоплител през зимата, увлажнител на въздуха в сухи помещения, пречиствател и ионизатор през цялата година и всеки сезон. Използва се много лесно. Включвам го в контакта, пускам го и веднага усещам как свежият въздух ме обгръща. Щом за мен е лесно, значи за всеки ще бъде. Спрете да купувате скъпи уреди с една единствена функция. Улеснете живота си с Vent Air Pro. Един уред за всичко. Отоплява, охлажда и пречиства въздуха. Обичам да приготвям домашни печива за семейството си. Бисквитки, торти. Но когато в кухнята стане непоносимо горещо, ми е невъзможно да съм около фурната. Той охлажда кухнята на момента. Обикновено ми е много топло през нощта, не съм като съпруга ми. Успяваме да поддържаме идеалната температура и за двама ни. Иновативната мултифункционална технология 5 в 1 е променена. Тя не само отоплява и охлажда вашето пространство, но и пречиства въздуха, ионизира го и го увлажнява. По този начин ви спестява стотици от сметките за ток. През лятото плащах много високи сметки за ток, само за да мога да спя комфортно в спалнята. Сега вече поддържам постоянна температура в помещението, в което съм. Толкова е лесно и удобно. Включвам го в контакта, пускам го и усещам незабавна прохлада. Аз мисля, че е доста по-мощен от старият ни. Другият има капак тук, отдолу, и духа право към нас. С този можем да контролираме посоката на въздушния поток. Гледай. Хубаво е. Така е, да. Така е, много съм доволен. Осигури си топъл и пречистен въздух във всяко помещение у дома. Спи спокойно на идеалната за теб температура вечер. Можеш да използваш твоя Vent Air Pro и на работното си място. Изключително компактен и лесно преносим. Местя го от кабинета си в спалнята, както и във всяка стая. Не пускам парното и това ми спестява много пари. Настройва се лесно след сензорния панел и можете да го преместите в стаята, която пожелаете. А с удобното дистанционно управление можете лесно да нагласите желаната температура без да ставате от дивана. Има и вграден програмируем таймер, който ви дава възможност да настроите автоматично изключване до 12 часа според личните ви предпочитания. Пренасям го лесно с колелцата и удобните дръжки, включвам го и го управлявам без да ставам от дивана. Помислено е за всичко. Използвайте дистанционното управление или сензорния панел на самия уред и настройте таймера. Когато определеното време изтече, автоматично се изключва, което ви спестява пари от сметките за електричество. Живея самостоятелно и сега не отоплявам или охлаждам целия апартамент. Лягам си и настройвам таймера, за да поработи няколко часа. Когато в кухнята стане непоносимо горещо, ми е невъзможно да съм около фурната. Той охлажда кухнята на момента. Vent Air Pro използва иновативна технология за охлаждане чрез изпаряване, която е не само екологична, но и енергоспестяваща. Наемодател съм и виждам как хората не могат без климатици. Не ги изключват целогодишно. Взех по един във всички мои обекти и от тогава си спестявам изумителна сума месечно. Един уред с множество функции. Отоплява, охлажда, пречиства въздуха. Много ме улеснява и в същото време ми спестява пари. Vent Air Pro за цялото ти семейство, за да се чувствате по-добре. Най-важното – не изисква монтаж. Само го включвате и получавате топъл пречистен въздух на момента. Действа локално, много важна част. Местя го в спалнята, поддържа стаята приятно хладна. А когато става въпрос за функция отопление, предлага две различни настройки на мощността, което позволява да адаптирате консумацията му според вашите нужди. Но може би най-значимата му характеристика е това, че е компактен и преносим. Взимате го във всяка стая за моментално целенасочено отопление. По този начин отоплявате само пространството, което използвате, спестявайки си пари. Vent Air Pro може да се похвали и с голям пречистващ филтър тип медна пита, стратегически разположен, за да филтрира ефективно прах, полени и мухъл. Направихме експеримент с два охладителя с изпарения, които ни показаха, че тези частици намаляват с приблизително 50%. Освен това, въздухът, който излиза от Ventus Pro е ионизиран благодарение на функцията ионизация. Това означава, че той освобождава отрицателни иони във въздуха, които действат срещу вредни микроорганизми, като вируси или спори на плесени.
Съществена характеристика за всеки, който се интересува от качеството на въздуха, който дишаме и влажността му за общото ни здраве. За съжаление, страдам от множество алергии. Алергична съм към всички видове мухъл, прах, полени, дървета, трева, каквото се сетите, което ми причинява хроничен синузит. Вижте колко прах е събрал моя Ventus Pro. Наистина ми е жизнено важен. За по-малко от седмица ми беше достатъчно, за да усетя разликата. Кашлям по-малко и температурата ми е комфортна. Обичам домашните си любимци, но не и космите, които оставят. За да ви покажем колко ефективно пречиства въздуха, задимихме тази стая. Да видим колко бързо ще се справи с този гъст дим. Активирайте функцията за пречистване на въздуха и наблюдавайте колко бързо се справя с дима и замърсителите, които са нахлули във вашето пространство. За минути ще станете свидетели как мощната система за пречистване изчиства въздуха, оставайки след себе си свеж, пречистен въздух. Спрете да се притеснявате за невидимите замърсители във въздуха, който дишате, поне от дома. С Vent Air Pro ще изпитате ползите от чистия и свеж въздух, осигурявайки по-здравословна и комфортна среда за вас и вашите близки. Все ви е студено през зимата, а лятото сте плувнали в пот и накрая сметките за електричество са до небето заради климатика през всеки сезон. Забравете за климатичните системи с пробиване и монтаж. Посрещнете в дома си Vent Air Pro, вашето универсално решение 5 в 1 за уют и комфорт през всеки сезон. Вашият охладител през лятото, отоплител през зимата, увлажнител на въздуха в сухи помещения, пречиствател и ионизатор през цялата година и всеки сезон. Питате се колко ще ви струва това удоволствие. Сега 5 в 1 мобилният климатик без монтаж Vent Air Pro е на достъпната цена от само 31,20 на месец. И цената ме устройва. С по-малките сметки за ток си го изплатих само за 2 месеца. Представете си комфорта и удобството да имате Vent Air Pro във всяка стая у дома. Да ви бъде комфортно през цялата година, където и да сте. Слагам го под бюрото си и работя изключително комфортно целогодишно. И не забравяйте, не само ще ви осигури комфортна температура през всеки сезон, но и ще работи изключително тихо за вашият комфорт. Изключително предимство е, че има нощен режим. Вечер го местя в стаята на децата, когато заспят и те дори не го усещат. Нека сравним звука на Vent Air Pro с този на бебешка играчка. Както може да чуете, Vent Air Pro произвежда мек, постоянен шум, подобен на успокояващия звук на нежен бриз. Сега нека чуем бебешката играчка. Тя възпроизвежда музикална мелодия, която може да е приятна за някой, но може да не е подходяща за всеки, особено когато се опитва да се съсредоточи или отпусне. Разликата е повече от 10 децибела. С новаторската си технология Vent Air Pro работи изключително тихо, за да се наслаждавате на уют и комфорт без нежелани шумове. Знаете ли, че сухият въздух причинява не само здравословни проблеми, но и въздейства на мебелите и домашните вещи? Сърбящи очи, дразнене на гърлото или носа, суха кожа – всичко това може да бъде свързано с прекомерно сух въздух в стаята, в която прекарвате по-голяма част от времето си. С Vent Air Pro ще увлажните дома си, докато се наслаждавате на перфектната температура и здравословна среда за вас и близките ви. Понякога въздухът вкъщи става много сух. Гърлото ми изсъхва, кожата също. Той охлажда, отоплява, овлажнява, пречиства и ионизира въздуха. Какво повече бих могла да искам? Превърнете студените нощи в уютни и комфортни. Осигурете си идеалната температура за работа, за по-добра концентрация. Пречистете мръсния въздух и се погрижете за здравето си. Всичко с вашият мобилен климатик 5 в 1 Vent Air Pro. С иновативната си функционалност 5 в 1 не само отоплява и охлажда вашето пространство, но и пречиства въздуха, ионизира го и го увлажнява. Vent Air Pro – иновативна отоплителна система, която ще ви стопли независимо къде се намирате. Не се примирявай с високите сметки на централното отопление. Остани на топло във всяка стая у дома на достъпна цена. Насладете се на идеалната температура и чист по-здравословен въздух за цялото ви семейство с новия Vent Air Pro. Поръчайте сега вашият мобилен климатик 5 в 1 на телефон 02 915 25 само за 31,20 на месец. Да, точно така. Мобилният климатик 5 в 1 ще се погрижи за целогодишния ви комфорт само за 31,20 на месец. Специалната цена важи до изчерпване на количествата или до края на месеца. Vent Air Pro само за 279 лева
или на изплащане. Клубните ни клиенти спестяват повече и го купуват само за 265 лева и с безплатна доставка до дома си. Остани на топло във всяка стая у дома на достъпна цена. Можете да го поръчате и на нашия уебсайт telestar.bg. Купете го от нашите магазини в София, Пловдив, Варна, Бургас, в Русе и Стара Загора. Очакваме ви и в новия ни магазин в град Плевен, улица Васил Левски, 94.